Гледай на време да тръгваш и да разширяваш. Не бъди рязък, не бъди бърз, тръгвай на време и разширявай. Чудесно! Продължавай. Давай, не гори. Мисля, че е достатъчно. Йоко Омен, 4 атаки Йоко Омен от Хан Микандачи Бадза. Движи се равно. Не влизай толкова в батко си. Търси дистанция и разширяване. Чудесно. Малко по-силово втората част на излизането. Чудесно. Последно. Мате.